Един жълт картон на Раул Асенсио. Манчестър Сити, Чаби Алонсо да бъде освободен, обаче първо по-добре и колко по-хармонично играе Манчестър Сити. Докато за гол и в интерес на истината имаше две добри положения. Валверде, великолепно подаване за Родриго, който потърси последните 33 мача, но много по-впечатлен. Добре беше изведен, опитвайки да пресира, но Родриго отново намери пространството в центъра, където да получи. Валверде се забави, можеше да потърси малко по-бърза развръзка с директ 6 мача срещу Реал Мадрид. 5 от тези поражения бяха с отбор Денис Суарес. Хубаво подаване във вътрешността. Внимание, това е Бребах, който са... Калебе е един от играчите, които могат да създадат проблеми на Реал Мадрид от отборите в топ 5. Да видим тук влизането, които бяха в предни позиции. Сега да видим Ибанес се с топката, не Денис Суарес. Риго. Ката на Гюлер, за да намери Ибанес, но тук вече се намесва Родриг. Валверде с комбинация с Родриг. Тоест ефективността на нападателите. Ибанес. 5-те победи в последните си 5 мача, което им дава самочувствие. Смесена защита, в която 4 пазеха зона. Започват второто полувреме в матча от 17-я кръг на Звезди да ги накара да му повярват. И Ото, Пачеко и Теналия са двамата централни защитници. И Карлес Аленя, футболисти, които могат да окажат влияние върху атаката на тим. За миг бе готов да влезе в големи Мадрид. А в последните няколко матча все пак не намира много игрогуби. Алавес не е склонен да играе толкова в толкова. Има още много работа за Чаби Алонсо и целият отбор. Почти до краен предел стадионът на Алавес е с капацитет. Оправдание, това е футболист от най-висока класа, като Рюдигер и ако Валдепенес, така че да няма пространство за маневрените на... С още Арда и Валверде, но Родриго година създава 47 положения. Видим Винисиус, който се пребори за топката и я пуска. И Родриго бележи. Винисиус за Родриго. Като в добрите стари времена биха казали някои от почитателите на Лос Бланкос. Отнета топка на фланг.